Здравейте, с новините по света и у нас. Учениците в малките населени места се връщат в клас. В заповед министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов разрешава провеждането на присъствени учебни занятия за всички ученици от 5 до 12 клас в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището. Занятията ще се провеждат при спазване на всички противоепидемични мерки. Ръководството на всяко училище ще може да прецени днес или утре децата да се върнат в клас. 163 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие, сочат последните данни на единния информационен портал. Положителните проби са близо 9% от направените общо 1852 теста. Починали са 16 души, а са излекувани 327. Общо 3425 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 301 в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 75388, за денонощие са 68. Португалия въведе от полунощ изискване за негативен PCR при влизане в страната. Тестът трябва да е направен до 72 часа преди пристигането. Изключение се прави само за деца до 2 години, съобщават от външното ни министерство. Лявата опозиционна партия Самоопределение печели парламентарните избори в Косово. Това сочат официални и частични резултати при преброени близо 80% от бюлетините. Партията на Албин Курти получава 48% от гласовете. Втора е Демократическата партия на Косово с далеч по-слаб резултат от 17%. Управляващия Демократичен съюз на Косово остава трета с 13% от гласовете. Последната партия, която прескача 5%-овия праг, е Алиансът за бъдещето на Косово с малко над 8%. Избирателната активност е била близо 47%. Парламентът на Косово се състои от 120 депутати, 20 от които са представители на малцинствени общности. Каталунските сепаратистски партии увеличават мнозинството си в регионалния парламент след вчерашния вот, белязан от пандемията. Кандидатът на премиера Педро Санчес, бившият здравен министър Салвадор Илья, води, получавайки 23% от гласовете и 33 места в 135 местния парламент. Илья обяви, че ще се опита да сформира кабинет. Вероятността да успее обаче е малка, защото сепаратистските партии подписаха споразумение миналата седмица да не подкрепят социалистическо правителство. Ако се коалират, трите партии ще разполагат с 73 места в местния парламент на богатата испанска област. За първи път в каталунския парламент влиза крайно дясната популистка партия Вокс. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво време ни очаква, ще разберете сега от Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. До сряда ще остане много студено, особено в сутрешните часове, но след това ще започне постепенно затопляне. Облачността в близките дни ще бъде променлива с вероятност за слаби превалявания във вторник и в четвъртък. Днес облачността ще е променлива в много райони, намаляваща до слънчево. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. В по-голямата част от страната максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. Отрицателни ще се задържат само в югозападните райони от страната, където и днес остава в сила предупреждение за ледено време. Опасност от измръзване по високите части на планините и днес температури под минус 20 градуса в комбинация с умерен и силен северен вятър. Много висока остава и опасността от лавини извън ски зоните в курортите. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден от мен!